Слушало ли ви се да сте в леглото и да искате да си работите оттам с лаптопа? Еми, яко е, ама първо, лаптопа много често загрява, като си го сложите на корема, освен това се клати. Абе, голям корем да имаш и малък, не е много удобно. Все пак хората го правят, не е хубаво, запълва се всичко с прах, с буклук и така нататък. Какво решение можем да предложим ние? Ние винаги имаме решение. Точно след интрото ще ви го покажем. Окей, лягате си в леглото, имате желание да поработите в събота, що пък да ставате оттам? Ама как да си сложите лаптопа на корема? Е, вижте какво имаме тук. Ей, тази платформичка може да ви улесни изключително много живота. Изключително лесна за употреба. Имаме ето това. Натискаме отстрани копчетата, чрез които освобождаваме механизма и можем да правим наклон. Натискаме пак другите копчета, с които контролираме наклона на самата тарелка. Всъщност, това би било най-практично да бъде така. Естествено, много е важно да бъде под еднакъв ъгъл. И за да сме сигурни за това, тук си има нарисувани градуси. Също така, можете визуално да видите, когато не е право. Ами, правите го да е право. Когато е кликнало, всъщност си е вече стабилно, намествате си височината, по този начин можем да контролираме височината, ето сега кликна напълно, височината и наклона. И си слагате лаптопа отгоре. На всичкото отгоре, или отдолу, по-скоро, имаме два вентилатора, които позволяват да охладим още по-добре нашия компютър. Има два варианта, един да го сложим така, другия да го сложим ето така, което е по-сигурно, особено ако решим да го наклоним малко по-към себе си. Ето така. И ето така. Отваряме лаптопа и работим. Ама не, не. Сега, знам, че ви харесва, но може да ви хареса още повече, когато разберете, че, както вече споменах, има вентилатори. С този USB кабел свързваме ето това нещичко тук. Ето така. И да речем от тази страна. Отдолу има скрито копче. Когато го натиснем, вентилаторите се включват. Но са доста тихи. Реално са по-тихи от моя лаптоп. Не знам дали успявате да чуете шума. Но в момента всичко е окей. Сравнително стабилно е. Всъщност доста силно го удрям и го натискам. Слагате си го на леглото и си работите. Ама не, не, чакайте, има още една екстра. Имате мишка. Щото не сте свикнали да работите с тъчпад. Аз нямам този проблем, ама вие може да го имате. Имаме разрешение за това. Тази платформа идва с друга платформа, с пад за мишка, вече направен, която можете от едната страна, а ето тук, можете да я монтирате. Ще завъртя всичко, за да виждате ясно. Завинтвате здраво, можете да променяте наклона, така че да ви е наистина удобно. Затягате така, че да не се движи. Ето в момента вече е стабилно. Включвате си мишката в някой USB. Ако я бежиш на още по-добре, ето тя светна, защото е готина геймърска мишка. И си работите. Е, можете да работите и на маса по този начин, ако има някаква причина, но най-якото е в легло. Ето виждате, мишката се движи напълно нормално. Това не е плъзгаво, това е точно като пад за мишка, плаче за мишка. Не е голямо, така че да взема място. Добре е. И си го използвате. Ето ви цялата инсталация. Какво не му харесвате? Яко е, не можете да го отречете. Когато затворите компютъра, всичко се стои подредено, практично и може просто да си остане така, хващате го всичко заедно с мишката и го оставяте на удобно за вас място. Искате да пътувате, искате да го приберете или да го преместите, или да го скатаете, правите така, махате лаптопа, развинтвате платформата за мишката, за да не ви пречи и сгъвате всичко. Имайте предвид, че тъй като е с един чупеш, с два чупещи ъгъла, всъщност това можем да го монтираме по много различни начини и методи, според нуждите. Няма да ви показвам как, вие схващате вече. На практика може да има различни наклони, да го монтирате на различно място и по различен начин. Ето вижте колко е практично, компактно. Слагам си дори тук лаптопа.
отгоре пада, кабелчета, мишки и отивам да работя в хола. Е, приятели, хареса ли ви този продукт? Ако да, много е просто. Кликнете върху неговата снимка, ето тук, ще влезете в нашия уебсайт и ще видите всички детайлни характеристики, допълнителни опции и така нататък, също както и цената. Ако ви хареса, се окупите, ако не, не. И също така, не забравяйте да се абонирате за нашия канал, кликвайки върху червеното лого на forsales.bg, за да не пропускате нито едно от нашите следващи видеа и задължително кликнете върху камбанката. До нови срещи!